Здравейте, хора! И днес ще играем на Майнкрафт, но с страшен мод, предполагам, който трябва да добави някакви чудовища или някакви ефекти. Какво става, принципно? Защото отдавна, макар че за какво питам, какво става, никой няма го види. Както и да е. Отиваме до селцето. Конче. И след като отидем до селцето, трябва да намерим Айрон Голема и да го как да кажа? Какво? Добре, кой го казва това? Майко! Ох, майко! Това беше майко! Проклятие! Ясно. Той иска да се бием. Нищо. Гадното е, че няма дърво до мен. Сериозно? Аре, какво ще направиш сега? Какво ще направиш? Кажи ми, питам те сериозно, какво ще направиш сега? Аз те блокна. Не мога да се взимах нищо такова. Какво си ял толкова? С бургери? Кюфтенца? Че имаш толкова голяма уста и нямаш зъби. Че ми бие вземеш. На 2 сърца му остай. Колко живот имаш? Марко. Тако му. Пак не беше най-добрата идея да слагам този мод с акшен и стъв. Защо си жълт? Жълто. Така. Мога да се направя и прасенце. Здрасти. Какво имаш? Ясно. Я да видим от високо. Къде? Ясно. Благодаря на вашето се учи ми и дадохте желязо и броня, но трябва ми още желязо. Така. Така може да се изгафя. Сега и той мисля да прави някакви... Така. Защо? Къде ли? Нещо ми е бъгнал мода, което не е... Сигурно е заради това. Заради Action Stuff. Това не е много окей. Защото мода разпознава веднага кое е нормален видео и какво е
някакъв ненормален вилджър. Майко. Най-големия гаф. Голям гаф. Къде е това? Аз много тук обего. Това идва май е тук. Къде е? Не, първо дойдох ето тук. Тук мина. Казвам, че така па. Ага. Знаете ли какво? Отиваме тук. Difficulty. Така. Изпращане. Нещо ще се справим с някакви ботаци. И знаете ли какво? Направо ще сменя времето да си е нощ. Настройки. Грешното. Ако искате още едно видео, такова, не каже, това е гадно. Това е зомби. Не мога да го разбера къде е. Вие сте ми подозрителни, разбираш ли? Кошката. Ряб. Хайде да видим какви са възможните. Хайде да взема най-случайно това. Опа. Това. Да оцеляване. Да видим какво прави. Ендермен. Какво правиш така? Аре, гледам в очите. Ох, това не е добре. Не съм от нея. Защо сте толкова много? Това беше гадно. Къде? The bull moon is rising. Още един проблем. Това че ми харесва. Трябва по-бързо. Максимално бързо. Колко става пич? Мога ли да се бия с него? Не. Пич. Значи да знаеш. Тук има някакви... Ти ме игнорираш. Сега ще седиш, няма спиш. Сега тук има едни страшни чудовища.
които могат да се дегизират като животни. Като теб. Кой ме гледаш? Езерът ти някак. Да. Бягай. Това... Чакай малко, какво? Това струва ли ми се или са от недъра? Това? Аре. Сигурно прасетата са станали на такова, са станали първо на ония, дето обичат злато и после в нашия свят са станали като тези. Кото става, майко, Иване малко. Това беше близо. Вече колко време сме? Много малко бе. О, имам арбалет! Не! Какво ще направиш? Не ми харесва това нещо. Че не съм си сложил лекото. Оф, майко! Мисля, че той ми се подиграва. Като стои толкова близо до мен. Уф, какво мога да направя? Бре, всъщност искам да се поборя с тях. Така че отивам в творчески. Слагам си бронята. Слагам си най-хубавата броня. Взимам си щит. Взимам меч. Така. Взимам това, забравя как се казва. Взимам трезъбец. Взимам няколко тотема. И да ги отпускам това. И тия ще почна горе, ще ги почвам да ги слагам. Някой, примерно, The Man from the Fog. Това, ако не греша, е човекът от... според мен това е човекът от... Може сини очи. Човекът от сянката. Не от сянката, от... как се казваше? От мъглата. Между другото, аз съм... Проклятие. На едно съм. Какво всеки може да ме убие? Аз го виждам. Майче ме виждам. Това не е добре. Това е много лошо. Но пък и нямам храна. Имам. Опа. Нук. Така да се хилна. И кога ще ставам? Знаете ли какво? Това не ми беше хубаво. Аре, ела. Какво ще направиш?
Ничего. Какво стана? Аре, какво стана? Аз идвам за раунд номер 2. Добре. Пак умря. Еми, довиждане хора, ако искате ново видео,